Ако имаш пигментни петна по лицето или се бориш с белези от акне, това видео е точно за теб. Тъмните петна по лицето са форма на хиперпигментация, която се появява, когато кожата произвежда излишък от меланин. Най-важният съвет, който мога да ти дам, ако имаш пигментация на лицето или се бориш с белези от акне, е да използваш слънцезащита. Тя не само предпазва лицето ти от вредните UV лъчи, но предотвратява бръчки, фини линии и изравнява тена на лицето. Точно такъв продукт е новия слънцезащитен крем за лице против зачервяване и пигментация с SPF 50 на Altruist. Altruist е бранд, разработен от експерти, които имат страст към превенция на рака на кожата. Те разработват продуктите, използвайки собствените си познания в тази област. Слънцезащитата на Altruist е специално разработена за свръхчувствителна и склонна към зачервявания кожа. С хипоалергенна формула, водоустойчива, също така може да се използва вместо фондютен. Слънцезащитата е подходяща за всеки тип кожа и можете да откриете в сайта на BioLife Cosmetics.